Здравейте, господин Кръстев. Така да ви попитаме за кой път участвате на този турнир? Това е второ участие в този турнир. Първото ми беше през 2008 година, мисля, че беше. Това беше доста отдавна. Тогава бях по-малък. Как го оценявате? Как го оценявате турнира от тогава до сега? Какви са впечатленията? Аз съм много доволен от този турнир. В смисъл, много съм доволен от самата организация. Десетибалната система. Каква оценка бихте й дали? 8, може би. Така, конкуренцията как ви се струва като играчи? Конкуренцията е доста висока. В смисъл, има доста равностойни играчи и не може да се определи кой ще стане шампион, според мен. Да разбираме ли, че нямате фаворит, не знаете кой като име може? Себе си. Да, пожелаваме ви го. А при жените? При жените няма много наблюдение. Някакви мнения, препоръки като цяло за бъдещи турнири, какво бихте пожелали така за подобрение на организация или... Да осигурят повече маси за загрявка. Повече маси за загрявка. Това е действително. Това е малко не са помислени. Добре, благодаря ви много.